Така, здравейте на всички, аз съм доктор Николай Шекеров Калуники, посрещам ви с тази готина песен и ви представям една от моите работи, които съм направил преди няколко години, но въпреки всичко искам да ви споделя някои неща, свързани с нея. Работата представлява фигурата на цар Калоян, може да се сметне и за алегория на победите на цар Калоян. Той е един от най-силните и митични образи в българската история. И за това, понеже ми е много на сърце и като творец не мога да съм равнодушен, когато нещо ми е на сърце, и го претворявам. Но какво е интересното тук и ще го споделя с вас. Това, че цар Калоян е победител, това, че е разгромил кръстоносците, го е направил. Но сега само ще ви оставя снимки на няколко момента от създаването на работата, за да видите как всъщност се създава такова произведение, което е толкова близко до съвършената човешка фигура. Това беше и моята цел. Представям се го като много силен, много мощен, много мускулист мъж, който е с почти съвременни и естетични пропорции. С огромни мускули, разбира се. Ето тук долу виждате гербът на кръстоносците и мечът, който той забива в гербът на кръстоносната империя и олицетворява, разбира се, пленяването на Балдуин Фландърски, който е заведен в Балдуиновата кула. И като казваме за Балдуиновата кула, ще завъртя малко работата, ето така, за да видите тази женска фигура. Много пъти ме питаха, защо зад фигурата на цар Калоян има жена? Ами зад всеки велик мъж има жена и зад него има такава. Само че историята е много интересна, защото един френски летописец, минавайки през българските земи, където между другото има френски квартал, във Велико Търново през 1200 и някоя година в началото, той разказва тази история, че съпругата на Калоян се предлага на император Балдуин, като тя иска да стане императрица на Константинопол и тя да му помогне да избяга, след което пък той, разбира се, отказва като рицар на честта и тя представя, когато Калоян след поредната победа е пиян, тя му представя версията по точно обратен начин, че той е дал това предложение, след което Калоян му отрязва ръцете и краката и го хвърля през крепостните стени. Но това е легенда. В крайна сметка легендата пък е една от най-интересните и вълнуващи неща и това още повече засилва харизмата на българския цар. Много са символите, които са вътре вплетени в фигурата на цар Калоян. И ще ви споделя и нещо друго интересно. Трябваше да намеря модел за мъжката фигура. Както винаги, разбира се, той не е само един моделът, но най-близки до това телосложение се оказа момче, което спортува на халки. И понеже е на халки, те имат особен вид мускулатура. Не са високи по принцип, затова пък съм взел пропорциите на друг мъж, но понеже той непрекъснато се набира на халки, има страхотно нацепена мускулатура и използвах него, за да го вградя тук. Фигурата на жената използвах също два модела, като торса е на моя много близка приятелка. Ние сега, разбира сме си приятели, много се уважаваме. Момичето ми позираше. Много се радвам, че успях да претворя тази момент в скулптура. Страхотно. Когато моделите го правят с желание и, разбира се, и авторът е много доволен от това, защото тази енергия винаги се предава на автора и автора успява да я предаде вътре и нещата стават много по-плавни, нещата стават много по-вълнуващо. Ето още няколко символа обаче, които не се виждат на пръв поглед или поне трябва да се вгледате малко, за да ги видите. При
победоносно забитият меч, виждате една лъвска глава. Разбира се, символ на българската победа. Тук виждате православният и католически кръст, които са един до друг и дори се докосват заедно, символ на унията. А тук виждате отново символ на унията, този ключ, който символизира връзката на Калоян с папата. Сокола, разбира се, е ясен. Той ни дава информация за смелостта и героизма на българския цар, а също и за връзката му с куманите, защото те също са използвали много соколи в своето ежедневие, в своите битки, войни и така нататък. Фигурата беше направена изцяло първо от кости, измоделирам костите, после натрупвам мускулите, после се слага частично бронята, но много държах да се вижда мускулатурата. Така, това е моят основен поглед и сега обаче ще ви споделя нещо друго готино. Каква беше музиката, която слушах, когато създавах... Общо взето, когато правя някое произведение, винаги се влюбвам в някоя песен или в някоя група, обикновено в песен, и докато не свърша произведението, непрекъснато го слушам. В този случай слушах ето това. Nightwish, когато бяха много по-готини, през 2013 година, едно концертно изпълнение, което много ми влезна под кожата, и после когато гостувах на Томас Пространов в радиото в Пловдив, много си говорихме с него точно за тази песен и за това преживяване. Ами, общо взето това е. Може би ще имаме пак някое включване. Забравих да ви спомена диадемата и короната, разбира се, на българския цар. Може би в по-официалните моменти се е слагал короната, в по-неофициалните се слага диадемата. Така, благодаря ви много. Последвайте моя канал, дайте палец нагоре, споделете видеото с приятели, ще се радвам. И обичам и ще се видим в следващото видео. И напишете коментар долу. Напишете коментар вие какво мислите за това, дали трябва да има скулптура на цар Калоян и то на видно място, и дали аз трябва да я направя. То е ясно, че аз трябва да я направя, но дали трябва аз да я направя. Благодаря ви, ще се видим до скоро. Чао!